На вечерието на Деня на християнското семейство и по повод предстоящия светъл празник Коледа, директорът на детска градина Евлампия Векилова в Копривщица, Пенка Иванова, инициира нова тема, с която учители, родители и деца да направят дните до Коледа изпълнени с обич и добри дела. От вчера родителите и учителите имат задължението всеки ден да отбелязат всяка добра постъпка на децата, която ще бъде запазена в кутията за добри дела. В навечерието на Коледа добрият старец ще възнагради всички деца, които са творили добрини и са помагали на своите близки и приятели. Всички приеха инициативата с ентусиазъм и започнаха да правят добрини.